Здравейте на всички! Бих искала да дам обратна връзка за последната рожба на Петя. Става въпрос за енергиен код изобилие. Призовавам всички, които искат да променят живота си, своите предубеждаващи вярвания, своите мечти. Ако искат да имат изобилие в живота си, запишете се на този живото променящ се курс, защото в него ще получите не само как да бъдете изобилие, а как да преработите вашите страхове, как да бъдете най-добрата версия на себе си. Изобилието не е само пари, изобилието е любов, здраве, щастие и мисия. Дори съм сигурна, че и това ще откриете. За всеки го по нещо. Понякога се крият тайните на рода, които има ограничаващи вярвания и които не ни позволяват да продължим напред по начина, по който ние искаме. Искам да благодаря на Петя за поредния живот променящ се курс, защото това е най-феноменалното нещо, което съм преживявала, мога да кажа. И пожелавам много успех. И хора, записвайте се, давайте. Цената е невероятна. Вие получавате живота ви се променя след този курс. Определено.